Днес предаването ни е посветено на вдъхновяващия пример, на безценната роля на учителя, който дава знания, но дава и криле на своите ученици. А те запазват уважението, обичта и признателността в сърцата си завинаги, където и да отлетят в живота и професията. Героят в нашата Анфас среща е педагог, посветил 40 години на младите таланти, изградил поколения блестящи цигулари и утвърдил световната слава на златната българска цигулкова школа. С радост посрещам в студиото на Анфас всеотдайната, любима и талантлива учителка, чието възпитаници неизменно печелят първи награди на всички престижни наши и международни цигулкови конкурси и са канени и ценени навсякъде по света. Благородна Танева. Добре дошла, скъпа госпожо Танева, в нашето студио. Благодаря много за поканата. Радвам се, че имаме възможност да се видим и да говорим за хубави неща. Точно така. В днешно време е много приятно и ценно да може да се говори за млади таланти, за вдъхновяващ пример. Честит юбилей и на живо. Честита златна лира, с която Съюза на българските музикални и танцови дейци отбеляза вашия наистина внушителен юбилей. Как се чувствате? Предполагам, че тази вълна от обич и благодарност, която ви залива, носи и удовлетворение, и много вълнение. Да, много, много добре се чувствам. Наистина мина една седмица пълна с положителна енергия. С много хубави срещи, много радост, много красива музика. Много талант имаше на сцената. Празник на цигулковото изкуство и таланта беше написала една майка във Фейсбук. Да, чудесно. 5 града, 5 концерта, национално турне, лауреати на Благородна Танева. Разказвайте. Първоначално моята идея беше наистина да има случай, в който да събера на една сцена прекрасни таланти, индивидуалности, които през годините са минали през моя клас. Това беше в същността си идеята, не толкова някакъв юбилей или отчитане на някакви години. И споделих тази моя идея с маестро Камжалов по много интересен начин. Да, пътувахме на връщане от Рим към София, след един наистина много успешен, много хубав концерт, който беше организиран от маестро Камжалов, негови оркестър и солист беше Зорница Иларионова. И така спонтанно просто възникна този разговор, че ще бъде много, много хубаво, много приятно да се съберат на една сцена различни поколения и то много ярки цигулари, много различни, които са успяли след завършване на музикално училище и академия да развият своя талант и да стигнат до наистина забележителни висоти. И маестро Камжалов веднага прие тази моя идея. То беше просто разговор. И наистина благодаря на него и на неговата фондация, които реализираха това турне, разбира се, с подкрепата на Национално музикално училище Любомир Пипков. И това стана факт. От самия него е имало и спомоществователи от Плевен особено, хора, които са подкрепили от Плевен, от Стара Загора, от Габрово. Стара Загора, кажете градовете. Стара Загора беше концерт. Първият концерт беше в Стара Загора, наистина прекрасно организиран. Децата бяха много впечатлени от организацията. Концертът беше в сградата на операта. Много любезно бяхме посрещнати от директора Огнян Драганов, чиято дъщеря също е моя ученичка. И след това бяхме настанени прекрасно. Всички деца имаха възможност да нощуват, да си отпочинат и да тръгнем за Плевен. На следващия ден в Плевен. В Плевен беше много вълнуващо, естествено. Плевен е много свързан с вас, с солистите, които долетяха от различни краища на света. Ще ги представим и поименно. Но Плевен е всъщност от тези 40 години преподавателска дейност, 20 са свързани с Плевен. Аз там започнах да преподавам. Там се научих да преподавам. Там завършиха първите най-прекрасни цигулари, с които съм имала възможност да работя и които завършиха моя клас.
първата такава блестяща, прекрасна цигуларка е Яна Дешкова. Яна Дешкова. След Яна Дешкова и много други деца започнаха, които сигурно заслужават, това са поколения наистина талантливи внимание. И аз много се радвам, че точно тези първи ученици успяха да подредят своите ангажименти в чужбина и концертни програми, за да дойдат по едно и също време. Яна е концертмайстор. Кажете Яна е концертмайстор в Дания, в Олборг. Гергана Гергова е концертмайстор на Кралската опера в Мадрид. Цветомир Цанков е в първи цигулки на оперния оркестър в Франкфурт. И беше много сложно да успеят по едно и също време да дойдат, но успяха, което мен ме направи много радостна, защото аз държах точно тези деца. За мен са деца. Деца, пораснали, те са вече с свои деца, но за мен са деца. Аз много държах точно те да имат възможност да бъдат и, разбира се, да присъства и моята дъщеря. Тя е възпитаничка на Софийското вече, на националното. Да, тя е на Софийското училище. Тя беше ученичка в Плевенското училище до 4-ти клас и от 5-ти клас се преместихме в София. Предлагам да ги видим сега на сцената в Плевен, в коя зала? В Плевен, в зала Катя Попова беше концерта. Изключително вълнуващ, защото присъстваха техни бивши преподаватели, родителите им, роднини, близки, приятели, съученици техни. И наистина беше много празнично. Емоционално. Да. Наистина празник. Ето това е едно изпълнение, което ни предоставиха любезно от Плевен. И всички изброени са в кадър. И включително най-малкият участник, за която ще стане после дума, 8-годишната дъщеря на Цветомир. На Цветомир, също ваша ученичка. Хайде да послушаме изпълнението им и ще продължим да си говорим.
Каква програма представихте в тези 5 концерта в 5 различни градове на страната? Програмата беше много разнообразна, от барок до съвременна музика. Концерта започна с изпълнение на Вивалди за 4 цигулки, като солисти бяха и Ана Дешкова, Гергана Гергова, Цветомир Цанков и Зорница Иларионова. Следващия фрагмент, който ще покажем, предполагам, че е точно Вивалди са ни изпратили, да, но след пък малко ще... интересното беше, че като акомпаниращ състав зад тях бяха настоящите ми ученици. Цигулари от сегашния ми клас, прекрасни момичета, до едно с много награди от национални и международни конкурси. Това беше така една много вълнуваща среща на поколенията. 3 поколения повече даже на сцената. Наистина, както каза маестро Камджалов, 3 генерации на сцена. 3 генерации, да. След това беше концерт за 2 цигулки от Вивалди, в който бяха солисти маничките. Богомила Кръстева на 10 години и Мина Цанкова на 8. И също интересно е, че те не се бяха срещали, те се видяха няколко дни преди да започне турнето, защото Мина живее в Германия, а Богомила е в София. Богомила спечели съвсем неотдавна поредната първа награда от поредния конкурс на Кантус Фирмус. Да, много убедително, много ярко представено. Исках да, като я споменаваме, нещо, което е в тон с цялата атмосфера на благодарност и обич. Нейната майка, Петя Кръстева, извадих си, за да го прочета на нашите зрители от социалната мрежа. Ден след ден по пътя към високото изкуство, тон след тон, чрез които се превръщаш в зрял човек, влюбен в музиката. Фраза след фраза, с които се заявяваш със своята уникална музикална идентичност. Поклон пред големия цигулков педагог Благородна Танева, която сбъдва мечтите на нашите деца. Благодаря. Исках да го прочета, защото е синтезирало наистина тази признателност, която не само децата, но и техните родители носят наистина много силно и много вълнуващо написано. Много хубаво. Разказвахте за програмата, тя се сменяше през... сменяха се солистите. Солистите, да. Защото те можеха да участват само на първите 3 концерта и трябваше да се върнат съответно по държавите си. И същите произведения ги поеха деца от настоящия ми клас, което беше предизвикателство, но смятам, че не се представиха по-зле. Браво! И как златната школа на Благородна? Няма как да е зле. Това беше доста трудно за децата, които сега учат при мен, защото те трябваше да научат и акомпаниментите, и соловите партии, но мисля, че всичко мина достатъчно добре. До такава степен добре, че доколкото разбрах, маестро Камджалов има намерение да продължите след Нова година, да разгърнете това турне, проект, както е модерно да се казва. Да, има такива разговори, има такава възможност. Оказа се, че публиката много добре възприема един такъв проект, защото вижда наистина на сцената много красота, много красива музика, много талант, много положителна енергия, която се излъчва. И навсякъде, без да преувеличавам, публиката ставаше на крака. Накрая аплодираше доста продължително. И самите деца виждах, че въпреки умората, защото това са 5 поредни вечери с концерти програма и с пътувания, километри, които се изминават. Ние не изборихме до край градовете, всъщност до Плевен стигнахме, а после имахте и Пловдив. Третия концерт беше в София, който беше също доста отговорен, като място на изява. Да. На следващия ден заминахме веднага, рано сутринта за Габрово, защото там се смени състава. Вече в Габрово солистите бяха други. И децата имаха точно по една репетиция с оркестъра, вече като нови солисти, за концерта, който беше от 18 часа. Голямо предизвикателство, но и възпитаване на изключително голям професионализъм. Дисциплина и професионализъм. И последния концерт беше в Пловдив, отново свързан с пътуване. Много съм благодарна и на тези прекрасни цигулари, мои деца, които дойдоха от чужбина, и на настоящите ми ученици, защото се справиха прекрасно
с предизвикателството Силна и мотивация. с натоварената програма. Да. Сега ще видим фрагмента, в който четиримата порасналите деца солират. Да. Предполагам, че ще чуем всъщност дали е Вивалди. Вие ще кажете, не съм сигурна. Какво избрахме? Първа част. Да, точно. Естествено. Цветомир малко не се вижда. Вижда се зад в кадъра. Говорихме си, докато и нашите зрители слушаха фрагмента, че искахте да разкажете за състава в щрайха. Цигулките са настоящите ми ученици. Да. Много големи благодарности искам да изкажа към Ниския щрайх. И любопитното е, че всичките, с изключение на едната челистка, Пламена Величкова, която е водач на челите на Русенската филхармония, останалите, Жени Димова, Ани Драганова, виоли, Кристиян Чернев, виолончело, Маргарита Калчева, контрабас, са от Плевен и са възпитаници на Плевенското музикално училище. Браво на Плевенското музикално училище. След като ги поканих, те с радост веднага на мига приеха да участват в този проект. Бяха много развълнувани и бяха невероятна опора за по-младите си колеги в оркестъра. Благодарение на тях всъщност цялата програма се получи много бързо. Трябва да кажа, че имахме само един ден за репетиция и това беше деня преди турнето. На 23 октомври по-дълга репетиция, разбира се. Когато аз се опитвах да ви каня анфас и казахме, че просто няма как да се случи. Единствен ден наистина. Единствен ден, защото Гергана Гергова пристигна по обяд в този ден. Дни преди това тя беше в Америка. Тя е била на турне в Америка. С оркестъра, на който е концертмайстор. Така че всичко стана много бързо, но когато го правят можещи хора, не е проблем. И то възпитаниците на Благородна Танева. Как
госпожо Танева. Казахте нещо ключово в началото, че сте се учила да преподавате в Плевен. Как се изгражда като педагог всъщност човек така, че да постигне това, което вие имате? Златна цигулкова школа, благородна Танева. Давате ли си сметка за началото? Да, давам си сметка. Постига се с години. Не мога да кажа, че от първата година човек става добър педагог. Но аз в първите години знам, че имах огромното желание да стана добър педагог. Учих се от всеки и от всичко. Имах шанса да отида на специализация в Москва при един от най-добрите световно известни цигулари на руската школа, Олег Крейса. Имах възможност там да слушам най-добрите преподаватели в ЦМШ, в Московска консерватория, в Гнесински институт. Бях си направила план в кой ден кой преподава и посещавах тези часове, имаше такава възможност. Возих си записки, прочетох, мисля, че почти всичко, което беше написано относно преподаването по цигулка на руски език. Слушах невероятни концерти. Това бяха годините, в които все още бяха в Москва най-добрите представители на руската цигулкова школа. И това много ми помогна, много промени моята представа за обучение по цигулка. Там колеги ми подариха индивидуалните планове на Венгеров като малък. И аз видях с какви темпове и по какъв начин се работи с едно талантливо дете, за да може то да върви напред и да постига много. И връщайки се в Плевен, аз започнах да работя по, може би, малко по-различен начин, въпреки че и до тогава имаше така много добре свирещи деца. Но си спомням, че когато бях в Москва, първите дни бяха за мен абсолютно шокиращи. От всяка стая се чуваше великолепен звук на цигулка. И аз си дадох сметка, че тук не може да бъдат само гении. В общежитието, в което живеех, по коридори, в консерватория, в музикално училище, от всякъде чуваш прекрасен цигулков звук. Ниво на школата. Да, тогава се замислих, че тук става въпрос за школа, за начин на преподаване от най-малка, от най-ранна възраст и започнах денонощно да се замислям и да се занимавам и да чета и да слушам, да разговарям с колеги и смятам, че това беше ключово. Благородна, как се случва това чудо? Идва едно малко дете, което няма представа от инструмента, от цигулката, най-вероятно и от класическата музика. Как усещате в кое семенце ще поникне цветето? Как усещате таланта? И как продължава процеса след това? Усеща се. Въпреки че всяко дете е непредсказуемо, и аз отдавна съм престанала да слагам диагнози. От това дете ще стане, от това няма да стане. Защото през всичките тези години на преподаване има много случаи, когато някакво дете тръгва много бурно в развитието си, постигам още в първите години резултати и след това темпото на развитие се намалява. Да. И други случаи доста, в които не предвещава голямо развитие някакво дете, дори в семейства на музиканти, което много ме е притеснявало. Но сигурно идва пред момент, колеги, притеснително идва момент, винаги. в който нещата се променят като разбиране, като отношение към работата и тези деца постигнаха завидни резултати. Така че темпа на работа при всяко дете е абсолютно различен. Рецепти няма, диагнози не трябва да се слагат, защото може по този начин да се убие бъдещето на някое дете. Но винаги, аз специално, винаги съм усещала в кое дете има нещо особено. Зрънцето. Има талант, защото мога да дам за пример Цветомир, който дойде при мен в 4-ти клас.
Той не късно, е от Плевен. Всъщност, да, късно за... Доведоха го някакви познати в 4-ти клас. Мога да кажа дори, че беше вече през пролета. Той свиреше изключително лесни неща. Буквално само запознат с нотите. Нищо повече. Явно е, че съм усетила таланта в това дете и тогава казах на майката, той просто трябва да идва 2 пъти в седмицата в Плевен на урок. За да напредне. Да се развива, защото това, което в момента показва, е на много начинаещо ниво. След 1 година той успя с приравнителен изпит да влезе в Плевен в музикалното училище, а в 7-ми клас да спечели абсолютно безапелационно първа награда на конкурса Светослав Обретенов в Провадия. При това. И месец по-късно трета награда на конкурса Коциан в Чехия и до сега си спомням какво свири. Той свири първа част на Испанска симфония от Лало. Което говори, че тогава, когато в 4-ти клас той ми е свирил лесни детски песнички, като начинаеш, усетила съм, че в това дете има талант. Голям талант. Усеща се и при други ученици до ден днешен, то се усеща в отношението към първите тонове, които прави на инструмента. Усеща се в погледа. Очите са много важни в нашата работа. Усеща се също и по това дали едно дете е поискало само да свири на цигулка, или точно родителите настояват, а не на някакъв друг инструмент. Да. Защото има по-атрактивни инструменти от цигулката. Това също е много показателно. И е много важно да бъде истински избора. Да. Сега ще видим малките 2 момиченца. Дъщеричката, 8-годишната на Цветомир, за която стана дума, че също е вече ваша ученичка. Да. И лауреатката на Кантус Фирмус на първата награда. Богомила Кръстева. Да, и Мина Цанкова. Мина се казва точно така. Извиняваме се, че кадъра малко така, но важното е, че имаме записи от Плевен. Какво изпълняват прекрасните деца? Те изпълняват първа част на концерт за 2 цигулки от Вивалди.
си за този психологически усет, който педагога, преподавателя, не само по цигулка въобще. Да. Всеки един добър педагог трябва да има и да работи като психолог не само с децата, но и с родителите. Това също исках да ви попитам, че всъщност вие работите в много голяма степен и с подкрепата на родителите, които водят мъничките си дечица при вас и създавате заедно всъщност пътя напред на младия талант. Мога да кажа, че нашата работа е колкото професионална, да знаеш, да можеш, да умееш да преподаваш, толкова и да си много добър психолог. Защото в крайна сметка това, което сме направили, то се показва на сцената. И се показва един път. Протича във времето, веднъж няма връщане. И ако преподавателя не е успял да мотивира детето, да го успокои, да му вдъхне необходимото самочувствие и вяра, че може да се справи, много често този труд няма да бъде реализиран както трябва. Да се покаже, да. Особено страна, по време на конкурсите. Предполагам, че там е концерти, най-голямата треперене преди излизане пред жури в началото. От друга страна, ние работим с най-ценното и най-скъпото на всеки родител – децата. Да. Тук също е много деликатна зоната, много е тънка границата. Всеки родител безкрайно много си обича детето и иска вярва, то да успее. Че може би талантливото е неговото дете, навярно и тук така. Тук е трудността да има разминавания. Да има доверието между преподавателя и родителите. И родителите да знаят, че преподавателя мисли най-доброто за тяхното дете. И да има, може би, на моменти търпението да изчака, да дойде точния, верния момент, когато детето му ще се изяви най-пълноценно. Не трябва да се бърза, не трябва да се живее в една нервност и в едно бързо гонене на някакви големи резултати. И родителски амбиции. Да, защото нашата професия изисква време. Да. Няма как. Има деца, които по-бързо се справят, но с определени неща. Други деца пък, за разлика от тях, с други неща се справят по-бързо. Говоря по отношение на свирене, по отношение на репертуар. Но в крайна сметка, когато има едно общо доверие в тези три страни, преподавател, ученик и родител, и има нужното спокойствие за работа, винаги има резултат. Говорихме си преди години, когато ни гостуваше златната шампионка и наша много любима Зорница Иларионова. С много любов и на шега си говорихме, че не случайно ви сравняват с спортната легенда Нешка Робева по взискателност и много сериозна работа всъщност, за да се изкове един шампион по цигулка. Така че, може би само разказа тогава Зори, че сте изключително строга била към нея. Може би само с нея сте била чак толкова взискателна, не знам. Но със сигурност има и някаква прилика с спорта, обучението по музикален инструмент. Нешка Робева е легенда. Аз много благодаря за сравнението, но никога не бих си позволила да се сравнявам. Нешка Робева е изключителна, тя е гениална. Но резултатите на вашата цигулкова школа абсолютно могат да се сравнат с златните ни гимнастички. Не знам, радвам се, ако е така, но абсолютно са близки. Да, спорта и нашата работа в музиката. Защото изискват ежедневен труд, изискват много дисциплина, воля, много желание, много трудни моменти. И точно както в спорта, дори конкретно художествената гимнастика и нашата професия, един път се играе съчетанието на състезание, един път се свири при нас на сцена и на конкурс и въобще. Един път протича във времето. Да. И този един път по възможност трябва да бъде най-добрия. Да. И точно тук е сложността и от психологическа гледна точка, защото нервите понякога провалят. Сигурно имате безкрайно много има такива много случаи. Също, не само с Зори, но предполагам, не само с нерви. Случват се какви ли не неща. Скъса струна. Или нещо стане с лъка, с инструмента. Не, чисто психологически или детето се разболява. Още по-зле. Да, преди и обаче конкурс. трябва да го вдигнеш на крака, за да излезе на сцената. Много са общи нещата между
нашата работа и между спорта. Аз затова толкова много уважавам постиженията в спорта, в индивидуалния спорт, пък и в масовия, но специално в индивидуалния, защото са много общи принципите на работа и принципите на показване след това. Аз не знам обаче как може да се постигнат високи професионални резултати без много сериозни изисквания. Това на мен не ми е известно, не знам как се работи. Ако има колеги, които могат с по-малко изисквания, с така погалване и потупване да постигат високи резултати, браво, покланям им се да си дадат опита. Но аз не знам да има високо спортно майсторство и висок професионализъм без натоварвания, без изисквания, без трудни моменти. Не знам как става това нещо, не съм научена на това, но знам, че трябва да бъде изпипан всеки детайл. Знам, че той трябва да бъде доведен до над 100%, за да може, когато си под нервното напрежение, което неминуемо е за всички, да покажеш поне 100. Да се получи. Да. Дори да е малко под 100, но то трябва да е отработено, то трябва да е осмислено в къщи, в работата, трябва да е проверено многократно на сцена на по-ниско ниво на изява. Класови срещи, продукции, не толкова отговорни концерти. Но трябва да свикват децата, да излизат да може, пред когато излезе публика. детето на сериозен форум, то да не се чувства притеснено, то да вярва в себе си, да го покаже и убедително от музикантска гледна точка. Най-вече на конкурс трябва да бъде на ниво. Така че, не знам, но аз не смятам, че моите ученици и през годините и в момента са нещо потиснати. В никакъв случай. От това, ние с Зори не сме го казали в такъв контекст. Просто от това, че се иска много от тях. Дори напротив. Да. Те леко се очудват, когато им кажа, че е добре. Ето това е. Кажете, госпожо, какво още да направим? Да. Наистина ли ни харесахте сега? Мисля, че винаги се усеща, когато работиш с много високи изисквания, но си в един отбор с ученика си. А не си демонстрираш твоето величие начин, и това, че ти в момента си преподавател, а то е отсреща детето и трябва много неща да научи и да направи. Децата усещат прекрасно, може да искаш много от тях, когато те чувстват, че го правиш за тях, а не за мен. Тази тънка психологическа отново работа на педагога. Да. Един видеопоздрав на нашата видеостена. Сега ще покажат колегите ни от апаратната. Една, надявам се, много мила и приятна изненада за педагога с 40 годишна вече стаж в професията, дейност. Госпожо Танева, искаме да изразим нашата безкрайна благодарност за всички ценни съвети, които сте ни дали през годините и за любовта, която ни вдъхнахте към музиката и към цигулката. Искаме да пожелаем успехи на всички следващи поколения, които имат късмета да попаднат във вашия клас. Това са две прекрасни момичета, Яна и Гергана. Да, двете от солистите на турнето, които представихме. Ги учих. Яна нямаше 5 годишна възраст, когато започна да учи цигулка, защото тя е родена на 28 декември и на 15 септември тя беше на 4 години и половина. Гергана също започна от 5 годишна възраст. По това време имаше по 2 подготвителни класа в музикалното училище преди първи клас. Да. И при двете мога да кажа, че моментално се усети таланта. Това, за което говоря. Да, и музикалността. Особено... А и те казват тези думи към вас също с другата, с лайтмотива на нашата прекрасни среща, за мен деца. Те и двете са майки, имат собствени деца, но за мен си остават деца. Прекрасни момичета, които с нищо не ме разочароваха и докато бяха ученички до 12-ти клас и в контактите ни след това и до ден днешен. И аз за това много държах точно те двете да присъстват в тези концерти. А потресаващото за Яна, аз си го спомням до ден днешен, е, че тя, когато дойде на първия си урок, беше едно мъничко детенце,
дребничко с една пристилчица от детската градина. И аз бях току-що разпределена от консерваторията на работа в Плевен. Съвсем млада. Никакъв опит, абсолютно. Да, съвсем сте били. Преди нея вече бяха били на урок 2 начинаещи дечица. Едното се беше мушнало под масата и не искаше да излезе по време на целия урок. Ох, милото. А другото така и не ми проговори цялата първа година. Каквото го питах, то само дигаше рамене и отговаряше баба му вместо него. И вече предстоеше да влезе на урок третото дете. И аз бях толкова уплашена и отчаяна. Вече, да. И изобщо не знаех как добре, ще се справим с тази Яна. работа. И влиза Яна с една огромна кукла. И аз и поставям цигулката в ръчичката, не мръдва, все едно, че се е родила по този начин. Слагам лъкчето по същия начин и ме гледа с едни огромни, големи, красиви очи. И аз бях тотално объркана тогава и попитах майката, ма това дете свирало ли е до сега на цигулка? То толкова естествено всичко стоеше при него и толкова спокойно и то така ме гледаше. И майката казва, не, тя само е гледала от батко си. Това вече абсолютно ме обърка в първия ми работен ден. Това си го спомням и до днес. Но, и всъщност трябва да кажа, че Яна Дешкова е детето, което ме остави в преподавателската работа. Като всеки млад човек, аз нямах изобщо идеята, че ще се занимавам цял живот с преподаване, че ще стоя в Плевен 20 години. Въобще не знаех точно какво ще се случва с мен. И това е детето, което с огромния си талант и с много бързите си стъпки в свирането на цигулка всъщност ме накара аз да се занимавам с тая професия до ден днешен. Чудесно. Другото много талантливо дете, за което споменах, аз всеки път споменавам Зорница, защото наистина ни е много любима и TV1 има с нея няколко хубави, надявам се още нови да имаме продукции да заснемем. Нещо, което тя ми разказа, може би някаква друга случка, свързана с израстването на Зорница Иларионова по пътя на цигулковото майсторство. Да кажете и за Зори. Зорница е много специален момент в моя живот, Сигурно защото значи, първо тя сама пожела да свири. От моя страна не е имало абсолютно никакъв натиск, никакво желание. Аз винаги имах много талантливи деца в класа си, бях много ангажирана, много заета и някак си тя между другото се свърза с цигулката. Спомням си момент, в който тя много искаше да свири с вибрато. И аз не бях в стаята и чувах нещо. Мамо, искам и аз с вибрато. Казвам, моля ти се, спри, обещавам ти, че ще ти го покажа. Само не го прави в момента, защото си представях какво прави. Имам така известна вина към нея, че тя, между другото, започна да свири на цигулка. Нищо общо с това внимание и с тази методика, по която уча всички останали деца. Тя чуваше, виждаше, тя беше част от класа. Тя много искаше да бъде като другите и да бъде до мен. Но нейното свирене вървеше много естествено, много като че ли от само себе си, много без проблеми. Тя и до сега ме пита, а ти на мен така показвала ли си ми подробно? Викам, нямам спомен да съм ти показвала толкова подробно всичко. Имаше някаква вродена, естествена лекота при нея да свири на цигулка. Дори си спомням едно изказване на професор Минчо Минчев на един майсторски клас в Русе. Тя беше малка, беше, мисля, че около 9 годишна. И той каза, много ми е любопитно дали когато порасне ще свири с тази лекота, с която свири в момента. И тя я запази, между другото. Другият труден момент беше нейното израстване като взаимоотношения преподавател-ученик. Като взаимоотношение родител-дете не съм имала никога проблем с нея, но като преподавател-ученик вече нещата стават малко по-различни. Зорница винаги е била моя ученичка. Тя е била официално само в моя клас. Аз си предлагах, когато се преместихме в София, да отиде в някакъв друг клас на друг колега, така да усеща, че има друг човек. Да не е родителя.
И тя учител. започваше на момента да плаче. И казваше: ти защо искаш да ме махнеш от... Мен не искаш да учиш. Защо искаш да ме махнеш от моя клас? Аз не съм ли добра като другите? Тя го приемаше много лично. И по тази причина тя си остана в моя клас до 12-ти клас, докато завърши музикалното училище в София. Разбира се, участвала е в много майсторски класове. Аз не съм пропускала момента да я записвам, да участва, което е много да има контакт с други хора, да чува друго мнение. Но тя започна да печели първите награди още като дете, като ученичка, така че... Да, всъщност... тя сравнително късно отиде на конкурс, като имам предвид, че съм водила деца и на 6 годишна възраст. Нейният първи конкурс беше на 9. Но за това пък после станаха много. Абсолютно. Конкурсите. Наистина безчет са нейните първи награди. Гран-прита предлагам да чуем едно нейно прекрасно изпълнение с много хубаво направена филмово като клип създаден. Даже имаме и предоставила ни го да го излъчваме в програмата. Фантастична зорница, кажете ми. За израстването на зорница и оформянето и като музикант и инструменталист, изключителна роля изигра и нейното обучение в Мадрид, в Кралската академия, при един от
знаменитите педагози, според мен, в наше време е професор Захар Брон. Брон, тя никога не пропуска да отбележи този етап в обучението си. Това спор няма. Беше един много, много успешен и щастлив етап в нейното развитие, в нейното обучение. И мога да кажа, че и за мен беше невероятен шанс да мога да присъствам на уроци на професор Брон с целия му клас, с доста малки деца. Той, за разлика от други, умее фантастично да работи с деца на по-малка възраст. Аз съм слушала и 9 и 10 годишни при него. Прекрасен, феноменален педагог, което много и на мен ми помогна и отвори за мен други страници, други възможности за работа с моите ученици. Какво е значението на инструмента, като слушах Зорница и си спомням и разказа и за различните инструменти, с които тя свири. Може би е трудно от самото начало, но най-вероятно отново е важно какъв инструмент ще има в ръчичките на детето. В този смисъл, ето, нашия прекрасен лютиер Владо Тилев от няколко години помага, предоставяйки свои инструменти на талантливи деца от музикалното училище. Много е важен инструментът. Той не само е важен за такива изпълнители вече като Зорница, той е важен и за децата в училище, защото качественият инструмент те учи ти да правиш и много по-красив звук и много повече нюанси в звука. Помага въобще в оформянето на твоята естетика в звукоизвличане, да не говорим, че и по-лесно се свири на по-качествен инструмент и цигулка, и лък, и всичко. И тук е момента да благодаря много на Владо Тилев. Освен, че в момента Зорница свири с една от неговите последни цигулки, чудесен инструмент. Успях да го чуя във всякаква акустика, и в по-благоприятна, и в по-неблагоприятна акустика, и с оркестър, и соло. Инструментът е великолепен и много му благодаря за тази предоставена възможност на Зорница. Но като се замислих и погледнах моите ученички в оркестъра в момента, почти всички свират с инструменти на Владо Тилев. В момента. И малката Богомила дори. Да, тя всъщност получи предоставената от него. Но в момента тя свири с негова цигулка, малко по-малък размер, но е негова. И почти всички, може би с едно-две изключения от тези 7 момичета, които видяхме на сцената, свират с негови инструменти. Кой друг подкрепя младите таланти в Златната цигулкова школа? Много ги подкрепя фондацията на Камжалов. За маестро Камжалов стана дума, той прави ежегодни конкурси, прослушвания. Те участват с записи на първи етап. И след селекция той допуска определен брой участници на живо свирене на втори етап и на разговор с него и с екипа му. И аз съм много благодарна, защото не един и два и три пъти неговата фондация е помагала на мои ученици за участие в международни конкурси. Като тези конкурси, поема разходите, поема самолетни билети, настаняване, такси, записи. Конкурси. Също по време на COVID-пандемията ние участвахме предимно в онлайн конкурси и много от учениците от моя клас направиха записи благодарение на неговата финансова подкрепа. Дай Боже да има много повече фондации, които да се включват. Ето и сега това концертно турне се осъществи благодарение на неговата фондация. Понеже не изтича по-малко отредения час на вас, с тези вече над 1000, вие казвате в едно интервю, че отдавна не ги броите наградите на вашите деца, но все пак в личната ви статистика аз казах, че ще ви попитам, а колко ученици за тези 40 години имате ли някъде в своята статистика бройка на ученици, на деца? Нямам. Опитах се в един момент да записвам, но няма как да знам. Според мен са повече от 500. Да. И голяма част от тях са наистина по света, не само като солисти, и много хора от тях преподават всъщност. И в Америка имам един прекрасен ученик Емил Дианов Иванов, който направи дори собствено училище в Америка. Няма как да дойдат всички. Много деца, които са по оркестри в
Европа. По цял свят, наистина, да. Най-радостното е, че всеки си намери мястото и то не след като някой го е сложил там или му е помогнал, а след като е издържал конкурс. Да. Конкурс за работа. Преборил се с много голяма конкуренция. Всички знаем по колко хора се явяват за едно място в оркестър. Това са някъде около 200 човека. Особено в тези супер престижни концерти в днешно време. Формации. Така че аз се радвам на постижението на всяко едно от децата, защото те са свързани с много голяма част от моя живот. Това ли е удовлетворението всъщност след 40 години равносметка? Сега юбилея винаги е някакъв повод за равносметка. В какво е истинското удовлетворение на педагога? 40 години посветил живота си виждам, че тези хора, завършвайки музикално училище, не са се загубили някъде в света и в пространството, а те са продължили своето развитие при много добри преподаватели във висши учебни заведения. Продължили са да стават все по-добри като музиканти, като цигулари, като хора. И след това много се радвам, когато всеки ми напише, че вече има работа постоянна, занимава се с това, което иска. Не губят връзка с вас, нали? Продължават да ви търсят от всички краища. По-голямата част от тях продължават, пишат ми за рожден ден, за Нова година или просто така ми пишат, което е много радостно, много хубаво. На добър час през следващите 40 години преподавателска дейност. Скъпа госпожо Таня, много благодаря, че отделихте от времето си. Буквално ви откраднахме от майсторския клас, който в момента Зорница води вместо и вие да сте там. На добър час на всички ваши нови поколения деца, талантливи ученици по цигулка. Действително в момента в класа ми има много талантливи деца, много различни индивидуалности и се надявам те да продължат успешно, както бившите ми. Традицията. Да. Не се и съмняваме. Много благодаря за нашата среща. Благодаря и аз.